Честита победа първо. Благодаря. Тя ще намали ли напрежението след негативните резултати, които постигна отбора? Отдавна съм казал и сега използвам случая пак да потвърдя, че не желая да коментирам спортни резултати на нашия отбор, който си има треньор. И мисля, че той, поставяйки задачите пред отбора, той трябва да коментира и резултатите, независимо те дали са позитивни или не чак толкова. Естествено, като част от ръководството, аз съм доволен от победата днеска на нашия отбор. Силно се надявам тази победа да бъде стимул за оставащите няколко мача до края на полусезона и вече след това да направим една добра подготовка и съответно необходимите корекции, които ще ни дадат възможност през останалите мачове, през пролетта ЦСКА да придоби друго лице с играта си, с резултатите си най-вече, да удовлетворя многобройните наши привърженици. Има ли нещо вярно в появилите си информации, че господин Ганчев обмисля оттегляне от клуба? Аз не съм запознат с подобно нещо и не желая да коментирам, макар че беше зададен такъв въпрос от към мен от страна на ваши колеги. Отговарям по същия начин, бих коментирал такова нещо, ако лично го чуя от господин Ганчев. На този етап няма подобна информация до мен, така че другото са спекулации и слухове. Само още един въпрос. Предполагам, ще коментирате, че няма треньорска криза също в ЦСКА. Кога ще изберете постоянен треньор? Това зависи от ръководството и най-вече от собствениците. Нали, вероятно това ще стане след завършващите тези няколко мача за подготовката и началото на новата година. Благодаря ви.